Здравейте, скъпи приятели! Днес ще говорим за откъде е взета разработката и дизайна на нашите балканчета след модела Люлин. Фактически откъде е заимствен дизайна на мотора. Не на мотора като цяло, а на двигателя. Ето сега виждаме на модел на Балкан 1967, след МПС-то, който е. Виждате как изглежда тук двигателя. Тук виждаме двигател на Сакс, който е разработка от 50-те години на миналия век. Виждате, има разлика, нали, само в самия карбуратор, който е като кутийка. Това са стандартните двигатели на Сакс. Виждате, че има прилика в дизайна. Са стандартните двигатели на Сакс от средата на 50-те години. И вече тук виждаме Цвайрат Унион ДКВ Виктория Експрес. Ауто Унион Верке. Или обединението на трите марки Цвайрат Унион ДКВ Виктория и Експрес 50-те години. Значи фактически този двигател е заимстван и от Сакс, и от ДКВ, като знаете как изглежда модела Хумел, на ДКВ Хумел, първото балканче с педали. Ето тук се вижда. Виждате каква е разликата тук на люлинчето и ДКВ-то Хумела. Има малко, нали, не е точно копие на каквото е ДКВ-то Хумела и балканчето, но ето виждате тук самия двигател. Каква е малка промяната в тази форма и ето го Хумела в тази форма. Нали? Съвсем малка промяна. Сега фактически тук на цилиндъра ги няма тези капаци и други и други работи. Това е супер Хумел, не е точно като нашия люлин. И тук се връщаме на нашия двигател на Балкан от 75-та година. Нали? От МК-53 1975 година, последния модел. Фактически разработката на тези двигатели е от като дизайн от Сакс и ДКВ Виктория Експрес Цвайрат Унион Верке с карбуратор, за който съм говорил в други видеота. Това е Бинг. Пак за много известна марка карбуратори за Цюндап, за ДКВ, за Експрес, за Херкулес, Виктория и много други. Триумф също мисля, че имат разработка. Фактически сега видяхме няколко разновидности на двигатели и откъде точно идва самия дизайн, който ползват в нашите заводи. Завод 12 и завод 14 в Ловеч. Разработката е заимствана и от Сакс, и от ДКВ, Виктория и Експрес моторчета, които са 50-60 години, малко преди да почне производството на нашите двигатели в Ловеч. Завод 12 и завод 14. С карбуратор Бинг, който също е немски, но по лиценз разработен в нашите заводи 12 и 14. Мисля, че бях интересен и ви споделих пак някои неща така от историята, откъде точно идват всички тези и дизайна на мотора, и дизайна на двигателя, и скоростите, които са също Сакс, и както и карбуратора. Фактически не точно копират в България тези неща, но с голяма прилика. И ето, пак ще ви покажа, ето вижте го този двигател сега, ето вижте го, и сега ще ви покажа Сакс двигател. Ето го двигателя на Сакс. Нещо взето от най-доброто, което се е предлагало тогава. Знаете, ДКВ
и Сакс, големи производители, както заедно с Енесо, онези години, BMW, Експрес, Виктория, Цундап, това са най-големите марки, които са произвеждали едни от най-големите и пионери като разработки за двигатели и за това. Но фактически ние сме взели най-доброто и от най-доброто сме копирали с малки изменения и сме направили тези велики класики, които ще стават все по-ценни и по-търсени, и ви моля, запазете ги. Запазете ги за хората след нас. Те да видят какво е било в нашите заводи 12 и 14. Къде са били големите инженери и майстори и как са сглобявали на поточните линии. Стотиците хиляди излезли от там велосипеди, мотоциклети и мотопеди. Бъдете живи и здрави! Надявам се да бях полезен с това видео, малко по-различно така. И пазете си машините, не ги разглобявайте за части, просто ги запазете. Каквото и да е състоянието, винаги може да се оправи, да се комплектова, да се бойдиса. Запазете ги за хората след нас, за нашите семейства, за нашите близки, защото това са нашите спомени на нашите баби, дядовци, бащи, майки, чичовци, лели и така нататък. Не ги разглобявайте. Бъдете живи и здрави, ще измисля нещо ново следващия път. Бог да ви пази и дано скоро време да се отървем от тая чума, която ни налегна тук в скоро време. Бъдете живи и здрави. Поздрави от мен!